Българският министър на вътрешните работи обвини Хизбула за атентата в Бургас. Ще се превърнем ли в мишена за терористи? Политическа дискусия в студиото с депутатите Димитър Лазаров от ГЕРБ, Атанас Мерджанов от Коалиция за България и Йордан Цонев от ДПС. Добро утро! Добро утро и на тримата. Мнението на управляващи позиции, какво следва от тук нататък за България? Могат ли хората да се чувстват спокойни? Вчера и във форумите голяма част от българите коментираха, че от тук нататък сериозно започва да се притесняват. Европол предупреди Европа, че може да очаква ново сериозно нападение. Първо аз искам да направя една корекция. Българският министър на вътрешните работи и вице-премиер Цветан Цветанов не е обвинил никого. Той е заяви, че от събраните до момента доказателства може да се направи обосновано предположение за тези лица, които са идентифицирани. Аз искам да кажа, те са идентифицирани. Проследено е цялото им движение в България, движението им в влизането им в Европейски съюз, че са австралийски и канадски граждани, има ДНК намерена на единият от тях. И че те се намират в Ливан, че документите са изготвени в Ливан, поради което беше направено обоснованото предположение, че се касае за военното. Искам да наблегна на това формирование на Хизбула. Така че не виждам защо трябва да... А това трябва да ни успокоява по някакъв начин? Аз не виждам защо трябва да се нагнетява пък напрежение. В крайна сметка България е държава член на НАТО. България е държава членка в Европейския съюз. България има и партнера с други държави. Така че тези заключения, те не са само и единствено резултат от извършено България разследване. Това разследване е било от много други държави. Като важен въпрос, като терористичен акт, извършен на нашата територия срещу чужденци, от чужденци, очевидно е, че не могат да се правят обосновани предположения в хода на следствието. Това, от което се нуждаеше и българската, и чуждестранната общественост, беше доказателство в края на разследването, а не в хода на разследването етапни заключения, или както вече казахме термина, който според мен е някакъв принос в съдебната и в юридическата терминология, обосновано предположение на етап все още разследване. Мисля, че вчера цялата опозиция, всъщност всички парламентарно представени партии извън на управляващата ГЕРБ, не застанаха зад това изявление, не застанаха зад това предположение, и целта консултативния съвет да излезе с единно мнение по въпроса всъщност не беше реализирана. Не защото другите партии не биха искали да имаме единно мнение по въпроси от такъв характер, засягащи сериозно националната сигурност, а защото никой от нас не може да се съгласи да се изнасят по тази тема етапни резултати от разследванията и да се правят обосновани предположения, които могат да имат последици не само за европейска, не само за нашата сигурност, могат да имат сериозни последици в световен мащаб. Хващам се за последните ви думи. Вчера на излизане от консултативния съвет Волен Сидеров, геополитическа игра, която е опасна, може да има опасни последици за страната ни. Сергей Станишев, няма убедителни доказателства нито за лицата, нито за принадлежността им към дадена група. Тази позиция е риск за националната сигурност на България. Ние сме член на НАТО, само едно изречение още. Ние сме член на НАТО и член на Европейския съюз, при това лоялен член на НАТО. И във всички случаи бихме подкрепили позиция, която обаче представлява финален доклад, в който доказателството е ясно, и това, което е обосновано предположение, е факт, а не обосновано предположение. Затова не заставаме за тази позиция. Има ли опасност за България според вас? Опасност за България не само, че има, а опасността се увеличава. И аз тук съвсем не споделям така наречената загриженост, произнесена от колегата Лазаров, и тази адвокатска пледоария за Цветанов, тъй като вчера представителите на правителството отново демонстрираха една държавническа безотговорност и увеличиха националната несигурност. Увеличиха националната несигурност за това, защото това е вече система от пробиви в сигурността на страната. Ние до момента в рамките на този мандат имаме 4 пробива в националната сигурност
И до момента нямаме нито един сериозен детайлен анализ на причините, довели до това състояние на националната сигурност. Вчера за първи път на консултативния съвет не само, че политическите сили бяха разделени по категоричното становище на Цветанов, но по-скоро те очакваха да чуят доклад на шефовете на служби за рисковете и заплахите, които касаят българските граждани и българската държава от тук нататък. Естествено, че се превръщаме в мишена. Естествено, че от тук нататък опасностите надвисват с още по-голяма честота и с още по-голяма сила. При това действие и бездействие на управляващите, при това протакане и при това оповестяване на резултатите в хода на разследването, без да са на лице, още веднъж искам да подчертая, неоспорими и категорични доказателства. Има ли достатъчно неоспорими доказателства и крайно време ли беше да бъде оповестен този доклад и тези резултати? Имаш ли как да бъде избегнато да попаднем в тази ситуация, като обвиняваме Хизбула? Какво следва от тук нататък? Ще има ли още по категорични становища, освен обосновани предположения? Естествено, че при едно такова разследване, когато в него участват и други държави, е нормално да не бъде изнесена изцяло и до край цялата информация, най-вече източниците за добиването на тази информация. Да, но това поставя под въпрос. От това, което слушам тук, оставам с впечатлението, едва ли не, че се отрича за безспорно установено чрез ДНК лицата, че са граждани на Австралия, граждани на Канада, от ливански происход. Това че никой идват от Ливан. Не, вие това отричате. Това са безспорно установени факти. И преди малко по вашата телевизия дадаха министър на външните работи на Канада, който изрично заяви също този факт, че го приема, че се касае за лице от ливански происход. Вижте за какво става въпрос. Ние някак си продължаваме да не можем да се обединим като българи около простичкия факт, че службите, българските, заедно със своите партньори, са успели за тези 6 месеца и половина, 7, да стигнат до определени, точни, ясни, категорични резултати. Движение на... Аз не ви прекъсвам. Не ви прекъсвам. Движение на тези лица. Един доклад на шеф на службите. Мисто пребиваването им в България, гражданството им, пропуснахте да кажете още нещо. Изрично беше обявил и беше обявено, че истинската самоличност на тези лица не се споменава поради обясними причини. Продължава разследването. Излиза едва ли не, че тук се оспорва, че тези резултати са на лице. Ей, Богу, аз не съм специалист. Не съм специалист по национално сигурно, но опасността винаги... Ето, свършвам. Опасността винаги е по-голяма там, където има разединение в една държава. Няма разединение. Що се касае за терористични актове и опасност? Няма разединение и нищо не оспорваме. Питаме, защо и какво наложи да се изнася информация, която представлява само обосновано предположение, а не доказано обстоятелство или доказан факт. Втори въпрос. Кое налага да се направи това, преди да е приключило разследването на цяло? Ние не получихме отговор на това. Нищо не оспорваме и нищо не твърдим от опозицията. Прибърза ли вътре? Питаме защо. Защото това не е практика нито в света, нито в България, да се изнасят междинни данни от едно разследване. Толкова повече, че това разследване има значение не само за националната сигурност на България. Ще видите, че то има значение и за събитията в света. И аз питам, защо? Какво нека питате, да господин Марджанов, да отговори след това, господин Марджанов? Бих искал да прибавя към въпросите на колегата Цонев, които са напълно основателни, и въпроса какво ще направи и какво е направило до момента българското правителство, за да гарантира интересите на българските граждани. Господин Лазаров? Нормална практика е в държавите на определен етап, особено за случаи, които касаят обществеността и сериозно засягат, да бъде изнасена в определен обем информация от разследването. Това е нормална практика, господин Цонев. Тази практика е била повтаряна и в България. Не искам да се връщам назад, да ви давам примери с случаи на убийства, когато министри на вътрешните работи са изнасяли информация. Това е нормална. Да не търсиме когато някоя терористична такива организация поеми
отговорност за определен атентат, тогава се изнася. Тук никой не е поел отговорност. И аз не твърдя, че това не е военното крило на Хизбола. Нито твърдя, че е. Питам. И всички от опозицията питаме. И цяла България пита. Кое наложи вътрешния министър да излезе по никое време, ни в клин, ни в ръкав, да изнася факти, които не предположения, които не представляват доказани факти. Все пак, той самия уточни. Това не е доказан факт, а е обосновано предположение. Седем месеца след разследването, пак ще повторя, са установени самоличности на тези граждани. Установено е къде са изготвени техните документи. Установени са финансови движения на финансови потоци и всичко това води до държавата. Тогава, Ливан, господин Цонев, вие може би искате да отричете, че българските граждани не трябва да бъдат информирани и сега пощахте да... Извинете, да се върнем на риска. Ако управляващите, искам да отричате само. Отричате ли факта, че българските граждани, обществеността, трябва да бъде информирана от компетентните органи? От този съвет на национална сигурност. Информирана не означава дезинформирана. Защото информацията... Отричате ли тази факт? Информацията е тогава вярна, когато тя е доказан факт. Министър Цветанов вчера каза, че това не е доказан факт. Не, аз твърдя това, което министър Цветанов каза вчера. Ако управляващите не виждаха риск за сигурността на България, защо се наложи веднага след консултативния съвет външния министър да събере посланниците на арабските държави и да ги убеждава, че отношенията ни с тях не са се променили? Вижте, тези несръчни опити на външния министър да замазва различни ситуации, които сам той е натворил, вече стана система от действие на правителството. И вчерашният му доклад на консултативния съвет беше повърхностен и той не направи цялостен и задълбочен анализ на обстановката в Близкия изток като цяло. И тък му в това е нашият основен упрек към управляващите. Защото се създаде трайно впечатление, че българските управляващи действат под чужд натиск. Тук имаше поредица от събития във вътрешен план. Да не забравяме интервюто, което даде шефката на разследването в Бургас, която беше уволнена. Да не забравяме едно прибиваване на четирима наши министри зад граница. И особено на вътрешния министър. Да не забравяме, че действията вчера и на вътрешния министър, пък и на управляващ, удивително съвпадат с първоначално лансираната версия. Е как може да бъде опровъргано това действие на управляващите? И около нападението на бившия вече лидер на ДПС Ахмед Доган и като цяло се беше заговорило, че опозицията ще иска пореден вод на недоверие. Това ще засили ли вашите намерения? Въобще ще има ли такъв? Ще изиграли някаква роля в това ваше намерение? Доклада вчерашния. Вижте, вота на недоверие действително е една ще го има ли, ще го крайна... няма ли, правите ли разговори по между си? Твърдим, че ще го има. Вижте, инициирате ли го, разговаряте ли с другите парламентарни групи? Ще го има, говорим в момента за времето, в което да бъде внесен. С какви мотиви конкретно? Ни казахме, че последният вот ще бъде по общата политика. Не, конкретно нито за външна, нито за вътрешна. В края на мандата има достатъчно основания да се иска вод по много от политиците. Господин Мерджанов, подкрепите ли? Разбира се, че по цялостна политика ние ще водим консултации с нашите партньори от ДПС и разбира се, се надявам да стигнем до един общ извод. Но вижте, аз искам да заявя категорично, че вота на недоверие към това правителство беше даден на 27 януаря. И то категорично. Вота на недоверие към това правителство всеки дневно се дава от българските граждани, които все повече са притеснени и усещат социална и национална несигурност. Така ли? Това го повтарям вече няколко пъти. 12% от българските избиратели, що се касае до 27 ами, добре, нека сериозно, нека това да ви да продължим да се опитаме да спреме с това грозно българско политиканстване и недоверие, сяване на страх. Аз ще ви прочита. Ливан е готов да окаже сътрудничество на разследването да изясни обстоятелството около атентата, който бе извършен 18 юли. Това заяви премиера на Ливан Наджиб Микати. Цитирам. Да. Другите държави, които ни политиканстват грозно, както в България, върховният представител на Европейския съюз на външна политика и сигурност Катрин Аштън поздрави българските власти за разследването на терористичната атака в Бургас на 18 юли 2012 година. Ама не, нека да кажем и тези оценки на
представителите на другите държави, а не да си говорим ни тук да политиканстваме, преследвайки тесни партийни, партийни интереси. Не заради оценката, господин Мерджанов, също приветствам българското правителство за професионалното и мащабно разследване, проведено след варварската терористична атака и много други такива оценки. Господин Цонев, да бяхте казали две добри думи, разбирам, че политически няма как да окажете за тези служители, които за 7 месеца успяха наистина да свършат една невероятно сериозна работа, да идентифицират, да... Значи вие продължавате да се съмнявате, е че тези лица са идентифицирани, установено е тяхното пребиваване, а в същото време говорите за, видите ли, някакви затруднения, имало разследване, пък нямало разследване, да приключило, да не приключило. Не мога да разбера това опозна. Нека, нека видим оценките на другите държави. Това опозна на управляващите е измаяващо. То се демонстрира още от самото начало. Това са продуктите на така наречената дюнерджийска дипломация. Автор на която беше министър-председателя, външният министър и сега особено вътрешният министър. Тези хора произвеждат несигурност. Нищо не оспорваме. Нали, имаме право на финална дивизия. Нищо от изнесените факти не оспорваме. Оспорваме начина, по който е изнесен, защото не работи за националната сигурност на страната. Второ, няма да приема от господин Лазаров и от когото и да било да ни дава уроци по лоялност към националната политика на нас, нито към НАТО, нито към Европейския съюз, защото ние, специално от Движението за права и свободи, винаги сме били лоялен член. В личен план мога да кажа на господин Лазаров, че аз съм участвал във форуми в Израел, като парламентарист, приятели на Израел. И винаги сме заставали зад борбата на Израел срещу тероризма и зад борбата на Съединените щати, така че ние не сме против това да бъдат огласени факти. Против това сме, начина по който се прави, и самият Цветанов казва, това не е безспорен факт, това е обосновано предположение. Господин Цонев, прекъсваме ви, защото ние трябва да продължим с новини, вие да продължите, да продължи дискусията в Народното събрание. Аз бе думи, аз мисля, че не случайно цитирах тази висока оценка, която беше дадена на българското правителство в разследването на този... Добре, с интерес очакваме финалния анализ и резултатите от това разследване, на които всъщност да се базират и тезите по-нататък в този разговор. Благодарим. От международната ситуация, в която е поставена в момента, Здравей България, ще продължим с един чисто човешки проблем след малко.